Здравейте! В това видео искам да ви разкажа малко повече за брояча на изминатите километри. Първо, къде можем да видим тези броячи? При включване на лодката първоначално се изписват двата брояча на изминатите километри и работните часове. За по 2 секунди се изреждат и трите. Тук ще го видим пак. Първият брояч е този, който може да се занулява. Следващия брояч е този, който не се занулява. И третото са работните часове на лодката. Броячите са в километри, а работните часове са в часове. Следващия начин, за да видим изминатите километри, са превключваме в режим Save. Превключваме ключ А, стиваме на екран, където се изписва скоростта. Ако сме си го избрали да е на втория екран или ако не сме някъде по другите екрани с телеметрични данни, намираме скоростта и тук, ако точката, която сме избрали е 0, виждаме брояча, който може да се занулява. Като сменим на точка 1, виждаме брояча, който не можем да зануляваме. Той изписва 135 км на въртяни. И следващото е работните часове, които са 2 часа. Сега ще ви покажа и как се занулява брояча, който може да бъде зануляван. Ключ А трябва да е превключен и само мърдаме този джойстик нагоре и стойността става 0. Този брояч може да бъде полезен на потребителите, за да следят колко километра са изминали с едно зареждане на батерията или колко километра са изминали за един риболов или който каквото желая да се следи. Друга екстра, която наскоро добавих, е възможността за задаване на сервизен интервал. Сега ще ви покажа къде по-точно се задава километри, които ако бъдат изминати, лодката ще известява за това, ще излиза аларма. И за да зададем тези километри, трябва да влезем в режима за допълнителни настройки. Превключвател C във второ положение. Задържаме десния джойстик назад и включваме лодката. Виждаме на екрана се изписва Set, което подсказва, че сме в режима за допълнителни настройки. Избираме настройка номер 24. Тук виждаме колко километра има навъртяни лодката, а тук колко е зададената цифра, над която като станат километрите, ще имаме известие, че е време за сервизен интервал. Сега ще го променим, като мръднем левия джойстик нагоре и един път наляво. Километрите стават 130. Запазваме тази цифра. И сега като включим лодката повторно и получаваме грешка 1818, където в ръководството е описано, че това е достигнат сервизен интервал и е време за обслужване на лодката. Тази екстра би била полезна на някои от хората, които произвеждат лодки, да си задават такъв сервизен интервал и когато лодката надвиши определени километри, да подсказва на потребителите, че е време за обслужване на лодката. Тази грешка излиза еднократно при включване на лодката и за да я потвърдим е необходимо просто да превключим ключ C, който е за смяна на режимите и грешката изчезва. Това е накратко за броячите на изминалите километри и
как могат да се ползват, как се зануляват и как се задава сервизния интервал.